Този вариант ще бъде основа за водене на дебати в обществото, в Народното събрание, както и на всички консултативни органи, за да бъдат финализирани приоритетите. Те ще бъдат представени и на парламента. Целта е дебат да се проведе най-късно до края на месец октомври. Паралелно с това екипите ще работят по анализа на досиетата и техния напредък от естонското председателство и се очаква в началото на декември да се знае какъв е конкретният пакет досиета и на какъв етап са, като те ще бъдат допълнени в програмата. През декември тя ще бъде окончателно приета. По време на председателството ще се проведат над 800 заседания, а в България се предвиждат поне 30 срещи на високо ниво, които включват и един форум на най-високо равнище.